Един военен конфликт може да роди герои, а може да роди и писатели. Понякога и двете, какъвто е случаят с Йордан Йовков. Нека си припомним малко познатите страници от биографията на великия български творец. Именно Балканските войни и особено Първата световна война са вдъхновението, родило легендарен национален писател с общо човешки послания и световен талант. В тази посока са и думите на Симеон Султанов, който казва: «Войните в първата четвърт на нашия 20 век го завариха пред прага на голямата литература. Той почукваше плахо пред портата на безсмъртниците». И наистина, преди войните, името на учителя от добруджанските села Йовков е непознато. В края на Първата световна война Йовков вече е явление в българската литература. През 1912 година бъдещият писател е мобилизиран и като командир на рота участва в боевете край Кайпа, Одрин, Чаталджа, а в последствие и Дойран, където е ранен в крака. През есента на 1915 отново е мобилизиран и участва в Първата световна война като командир на рота. Изпратен е в град Ксанти. Тук Йовков се среща с генерал-майор Иван Колев, който по това време е командир на 10-та пехотна беломорска дивизия. На 11 май 1916 година генералът е назначен за командир на първа конна дивизия и заминава за Добруджанския фронт, където през есента на същата година ще победи в тежки боеве румънските и руски войски и ще покрие името си с легендарна слава. В хода на войната Йовков е командирован в редакцията на списание «Военни известия» и като военен кореспондент е пряк свидетел на случващото се както на Добруджанския, така и на Южния фронт. Именно този период, тъкмо годините прекарани по фронтовете, предопределят тематиката и героите в последвалото му творчество. Военните си творби Йовков започва да печата от началото на 1913-та, като до 1917 година името му се среща и по страниците на списанията «Звено», «Съвременна мисъл», на вестниците «Слово», «Демократически преглед», «Военни известия» и «Отечество». В документалните си творби Йовков разказва за войнишките делници и празници. Баталните очерци са ярки художествени свидетелства за преживяното по време на войната, от първия ден, та чак до нейния трагичен край. Йовков идва в българската литература с една болка, която пронизва всичко написано от него за войните и от която се ражда специфичният му хуманизъм. В баталната му проза няма ожесточение, няма викове на омраза. Хуманизмът се възвисява до философска позиция, очертана от житейски опит и от познание за човека и човешката душа. Написаното за войната е отрицание на взаимното изтребление и триумф на човечността и красотата. Това, в съчетание с огромния му талант, по мнението на литературните историци, нарежда Йордан Йовков до най-големите имена на епохата, като Ерих Мария Ремарк, Ернест Хемингуей, Анри Барбюс. Спомнихме си за Йордан Йовков, един от забравените герои на Първата световна война.